Месец май е исторически за българското тайкуондо. Според вас, увеличава ли се още повече интереса към него? О, да, да. То се вижда, между другото. В интерес на истината, тъй като ние сме създали сериозни критерии по нивото на треньорите, които трябва да се занимават с деца, тъй като това е най-голямата инвестиция в България, работата с деца, ние не можем да разсмогнем в момента. Действително стана, върна се онова време, когато бойните изкуства и по-специално тайкондо трябваше да имаш връзки, за да се запишеш. Нещо, което никога не съм очаквал, че би могло да се случи. Действително в момента ми се налага да се обаждам, за да помагам на приятели за децата им, а в същото време наистина треньорите нямат капацитета да поемат всички желащи. Надявам се наистина обаче да успеем да върнем по всякакъв начин така интереса към бойните изкуства и по-специално към тайкондо, защото хранителната среда да ражда шампиони. Колкото повече хора имат, толкова по-сигурно, че наистина се роди този брилянт, който ние очакваме. На световната карта, къде е България, след кои страни горе попада? Ами България в момента е така привлякла интереса, защото направи няколко изключително сериозни участия в турнири, които са от ранглистата на Световната федерация. И действително вниманието към България е изключително заострено. Все още може би много хора мислят, че това е някакъв период на шанс, период на моментна подготовка на отборите. Но аз смятам, че след като направим още такива сериозни резултати, ще се разбере, че това е плод на работата на треньорите, които просто сега имаме шанса наистина да ги береме. Тоест може да кажем, че не само май месец е исторически, а и занапред те първа ще се развива тайкондо в историята. Всички, които ме познават, прекрасно знаят, че аз не се задоволявам с това да бъдем от добрите, а да бъдем най-добрите. И във всички случаи ще направим всичко възможно да най-малкото да се пребориме за тази чест и ще направим всичко възможно да имаме поне двама, ако не и трима на представители на Олимпиадата.